Как сам саботираш любовта и връзката си? Замисля се защо понякога най-големия враг на любовта не е другия човек, а собствените ти модели на поведение. Много хора искат здрава и щастлива връзка, но несъзнателно правят неща, с които сами се саботират. Ето и най-честите модели на самосаботажа в любовта, които ще ви споделя в това видео. Първо, страх от изоставяне. Постоянно търсиш доказателства, че си обичан, ревнуваш, притесняваш се, когато партньора не отговори веднага. Имаш нужда от постоянно успокоение, уверение, че човекът те обича. И точно така отблъскаш човека до теб, защото създаваш много голямо напрежение във връзката. Второ, страх от близост. Искаш любов, но когато някой се доближи до теб емоционално, ти какво правиш? Започваш да се отдръпваш, започваш да търсиш недостатъци, създаваш дистанция, избягваш сериозно обвързване, защото имаш защитен механизъм. Имаш чувство, че когато човек е близо до теб, може да те нарани. Това е подсъзнателен негативен модел. И когато всеки път човекът се опита да те доближи, ти несъзнателно се отдръпваш и точно така саботираш всяка една връзка. И не можеш да изградиш дълготрайна щастлива връзка с този модел на поведение. Третия модел. Избор на неподходящи партньори. Отново и отново избираш хора, които са емоционално недостъпни, дистанцирани, неспособни да ти дадат любов. Това, от което имаш нужда. И причината е в този модел от миналото, който имаш в подсъзнанието. Имаш вярване, че не си достатъчно добър, че трябва да заслужиш любовта и привличаш студени и недостъпни партньори. Четвъртия модел. Ниско самочувствие. Когато ти не вярваш, че заслужаваш любов, започваш да се примиряваш и да влизаш в връзки, в които не си ценен и уважаван. Започваш да поставяш нуждите на другите. Имаш страх да поставяш граници, търпиш лошо отношение. Петия модел. Постоянно тестване на партньора. Между другото, аз съм била в това положение, защото съм изпитвала силно недоверие и постоянно съм тествала партньора, но това е много неприятно за човека от среща, защото той е в постоянно напрежение. Създаваш ситуации, за да проверяваш дали човека до теб държи на теб и те обича. Но любовта не се изгражда чрез тестове, а с доверие. Как помага менталната терапия? Менталната терапия премахва точно тези саботиращи модели, които ти сам се саботираш. Ако ти си постоянно, примерно, самотен или си във връзка, в която има постоянно напрежение и искаш да имаш една щастлива и хармонична връзка, виждаш хората около теб и се чудиш какво на теб ти има, какво не ти е наред, защо не можеш да постигнеш това. Проблемът е в тези негативни саботиращи модели. И когато се премахнат тези модели, тези страхове, ти първо няма да имаш такива мисли, чувствата ти няма да са други. И реакциите оттам нататък се променят и модела на поведение. Ако искаш да разбереш повече, напиши ми в коментар ментална терапия и ще ти изпратя безплатното обучение, какво представлява менталната терапия, какви проблеми разрешава. Към обучението има и електронна книга по ментална терапия. Освен това предстои и подкаст "Бъди господар на живота си". Там ще говорим точно за страховете и как всички страхове ни държат в капана и ние не можем да изградим щастлива и дълготрайна връзка. Подкастът ще се проведе на 18-я. Хареса и сподели видеото. С вас беше Златка Станиславова, основател на Академия "Кажи да на любовта".